В днешното видео ще направим предизвикателството Не сядай на грешния стол. Участниците са трима, столовете са трима, но на един от столовете ще има наказание. Предметите, върху които не трябва да сядаме, са торта, кабърчета, банан, кактус и ледено студена вода. Забравихме да ви кажем. Ако седнете на стол с наказание, получавате една точка. Който има най-малко точки, печели играта. Победителя ще прибере 100 лева. Нека започваме! Абонирайте се за канала! И така, хора, време е за рунд едно и ще дадем път на нашата единствена дама Стела, която ще изтегли какъв ще е първият предмет, на който не искаме да сядаме. Аз имам идея на какво искам да сядам. И аз имам идея. Какво? Много е вкусно. Торта! Мале! Ще ядем торта с дупе. Тя панталон си ги харесва, Дени. Тортата стига до дупето след като я изядеш. Антиятно, приятно! Всеки от нас има право да връща посоката колкото пъти си поиска, като каже думата дюнер. Три! Две, едно. Ама чакайте, се завърнете учениците! А на коя посока сме сега? На сега сме на работа. Ама вие се завърнете учениците! Да! Сигурен си! Убеден съм! Добре, ама да ти съм, аз се завърна къде тичам! Аз съм... Мали, мали! Дюмале! Дюмале! Мале, обръщам посоката! Нека не бери! Абе, мале, ужасно! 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 Дюмале! Стига, бе! Мале! Дюмале! Мале, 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 мале! Аза! Ама аз се жалка, не е кем, аз се думам да трябва да! Мале, се бута, бе! Трябва да сложим един запасери. Мале, ще вземем да се трещам, че я му и ставам! Аз бе! А, как? Кой до мене, бе? Ма няма която сме! Това е ужасно, бе! Дадеме дървото ние този път. Ами... Не, Сандо ще го яде пак. Е, представете ли си пак да съм аз? Значи това е това ще е много готово. И само да ви кажа и да ви напомня, че наградата е 100 лева за победителя. Мислих, че 100 000 лева ще кажеш. Викам тук сега. Така. Пътна на късмета. И напрежение, дами господа, напрежение, напрежение, напрежение. Какво? Какво? Аз видях без диспин какво е стеги. Какво? Еми, Сандо... Ще трябва да седнеш на кактус! Е, не, човек! Ама защо аз да седна на кактус? Чакай малко, бе! Кунди. Аз съм склин и ако седна мен ще ме боли най-много, защото, виж... Ами гледай да не сядаш върху кактуса! Еми, аз съм склин! Новото правило е, че когато кажем кюте, трябва да клекнеш и да станеш. Пак повтарам, дюнер, обръща посоката, кюте, клякаш, таймера, музика... А на къде се въртим? На сам... Ама какво е сам? Ама ляво, не да пукам! Наляво, е, добре. Слушай гласа ми, гласа ми слушай. Слушам гласа ти, айде, давай! Аз пък толкова искам да седа на кактуса. Ама чакай, че върза смело. Ама, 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 ама. Какво се случи? Мале, всичко наред ли? Дюнер! Мале, какво има? Що да има нещо? Ама нищо няма, всичко има наред. Подяваме на кюфте! Да! Не стига! Кюфте! Къде си ме кюфте? Чакай, абе кюфте! Абе какво кюфте, човек? Чакай, бе, къде си ме? Кюфте! Абе чакай, че мога да някъде бъда, бе! Абе чакай малко, бе! Кюфте! Абе чакай! Коми, какво става? Аз искам да минавам! Чакай, аз вече ме е страх, не къде хода! Знаете, защо бе тук? Къде е стол? Защо стол? Защо сядаме? Лоши стол! Какво? Чакай, аз вече не знам какво има пред мен, хора! Нинджа! Кумфу! Чакай! Кумфу пада! Стола! Какво? Тук има стол, не знам кой има мен. Мама и може ли? Защо? Ами не при мене как? Защо това съм безопасност? И аз? Стели! Стели! Отказвам се! Стели, дай! Мале, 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 мале! Мале, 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 мале
спасих, обаче ми е жал за теб, че дай плази палец. Трълче! Ами сядай! Мале! Жал ми е. Ами... Ама лекичко! Малко по-наляво! Чакай, чакай! Мале! Не искам! Малко бе, той се ободрява. Знаеш как се ободри? Като на кафе, бе! Не искам! Не искам! Ама седно кафе, бе! Ще ти запари за парата! Добре, аз го доближавам до теб. Не, бе, настави го. Ама, няма да... Ама внимателно, че... Мале, мале! Сядаш ли? Не. Абонирайте се за канала! Не, ами още малко. Трябва да седна на истина. Трябва да седна. Сядай. Не, го допусти. Ужас! Как се чувстваш? Как се приятели? Ободри ли се? Ето и аз ще седна. Чакай, и аз сядам, айде. Я щоб съм скрин хора. Ама, айде бе. Е, да, той сам е тук. Е, да, сам е. Гледай какво направи. Резултата е 1-1-0 и за сега аз водя класацията и съм на път да спечеля 100 лева, ако продължавам в същия дух. Спокойно, диши. Ще видим до края, има време. Спокойно. Чакай да ги разбъркаме така. Уу, баба. Айде, Сандев. Давай, Сандев. Тегли. Пожелайте ми късмет, хора. Късмет, хора. Късмет, хора. Какво е? Вода! Мале! Което означава, че пак ако съм аз, значи... Добре, ще си измиеш! Направо ще измия от всякъде! Добре, че не сме се къпали тук всичките от две седмици, малко да се подръпи. Е, аз от месец, аз на месец веднъж и на... Само на Коледа си. Па е Великден, и да какво, много важно! Колко толкова лет? Всичкото! Толкова лет всичкото! Ще замързим малко. Опа! Ще замързим малко. Не! Ела бе, Хасане! Мале хора, бал тем, че ще е ледено студено, ако някой седне на тази бучка лед, много ще боли. На Дюнер обръщаме посолката, на кюфте кракаме. Тяка, ами бабче, замръзваме за една секунда. Да, добре. Бабче, и брои бе, заедно до три. Две, едно, газ! Чак! Мале, кое е газ? Добре. Кебабче! Кюфте! А, бре, кюфте! Чак! Едно, две, три, и след това пляките. Окей, продължаваме. Призаиде, мила! Чакай, защо ми взете една посока? Защо тази ме бута? Сега не означава се! Настани! Виза за пандиза! Кебабче! Какво беше? Ой, па! Едно! Две! Три! Кюфте! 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 Какво ще направят дупе? Там се е пингвина! Кюфте! Кюфте! Дюмен! Кюфте! Какво е това? Дюмен, какво е? Връщаш! Кюфте! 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 Кебабче! Едно, две, три! Кюфте! Дюмер! Но чакай, горе аз хода и кракам без и никой не казва кюфте. Кой беше се надели сега на ледената вода? Мале, едно да не съм аз! Едно я. Хора, не искам да не иска да се замръзвам. А това ме тръка. Някой ме пипна за дупето. Не съм аз. И аз не съм. Ма и аз не съм! Чакай, кое беше тогава? Кюфтер! Дюнер! Ти беше казал Дюнер! А сега не ти Дюнер! Кебабче! Едно, две, три! Кюфте! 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 Мале, ужасно е! Кюфте! Мале! Кюфте! Стига! Кюфте! Кюфте! Опа! Ами аз избрах тук един стол. Аз седнах. Ами, мале, аз съм безопасност, хора! Аз не съм! Ти не ме не да! Не съм седнал, сам не седнал. Айде, Сандев, сядай! Три, две, едно! Аз разджурквам хубаво, да няма лъжа, да няма измама и стелчите си. Секунда. Ами това си избра. Какво е? Това? Банан! Банана, банана, как ми ставаш? Щом го хвана, щом някой седне на него.
Започваме с новия рунд. Нека преговориме. Кебабче замръзва за 3 секунди. Кюфте, клякаш. На дюнер сменяш посоката и сега имаме ново правило, което е... Лутеница! На лутеница правиш едно пълно завъртане около себе си и продължаваш. Мале! Уста си! Да, уста! Три, две, едно! Музика! Пусти няма! А разбиване на ново е много! Да, ще бъде! Ти го не ти бъдеш правило! Чакай! Аз съм върх правило! Стига ли така? Чакай! Побеже! Какъв? Люденица! Кебабче! Една! Две! Три! Дюнес! Съдих се! Побеже кака! Съдих се какво се прави на дюне! Люденица! Люденица! Кебабче! Кюфте! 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 Сиртаки! Дюнер, възмите сотите. Аз знам къде съм. Столовете. Лошите част къде си, къде съм. А вие къде сте? Ама ти си мая. Тя е извън орбита. Мая съм къде съм, ама тук има стол. Ама ела, нали се въртим около уста си, не извън орбита. Колко дай си главата? А ти ми разби носа при орбита. Върти ме, давайте, айде. Аз вече си паза нос и всичко. Къде сме? Кюфте! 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 Лютеница! Отваря обърите се! Тук има нещо до мен, обаче бутам май. Не, нищо не бутам. А дали не бутам? Абе, бутам! Оле! Хора! Така! Хора! Не успях пак! Добре. Супер, че успя. Ама вие ако искате да ме обарате, това не е начина. Искаме, няма. Чакай са. А сега обаче, аз не ми го представя къде си това. Седа на банана ли бе? Сега резултатът е 0 на 2 на 2. Айде последния рунд ще е по 2 точки, за да може или да се изравним и всички да вземеме по колко, не знам, 100 лева делено на 3, по 33,33333, или ако някой от тях седне, аз печеля цялата сума, остана ни едно единствено предизвикателство и това са кабърчета. Както кажем, имаме чисто ново правило, което е пате. Когато кажем пате, започваме да се справим на патици. Гъс! Надясно ли? Айде, дай. Любителица! Пате! Пате! Думат! Те! Мале, това какво е? Ало, кога? А, чакай, тук там е телефона. Лютеница! Чакай, лютеница беше да върваме десата. Ами да... На пате! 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 Но моето пате ти сгледа се едно има някакъв психичен проблем. Леко! Чакай! Кубаче! Едно... Две... Лютеница! Около уста си, не извън орбита, нали? Да, да. Дюме! Ако връщаме по този ста. Айде! Кой? А! Ясен съм! Мале хора! Денила! Ако ми се наводат... Е, виша! Здравейте! Ако ми се наводи, както се нямаш? А дайте здравейте! Абе, мое както струбо е 50 000 такива малички глички! Абе, айде сега се почувстваш освежен! Сядай! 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 Да, му, Дени! Хора, не мога! Можеш! Абе, айде ме не можеш! Как се чувствам? Освежен, нали? Рефрешнал. Дай да го цъкам да мине. Така хора, няма лъжа, няма измама. Ето ги с теле развършихме 2 на 2 на 2. Така че Стелче, разпредели парите. Мани, мани. Айде! Чакай ме! Абонирайте се за канала, ако видеото ви е харесало, то ви е харесало топло от нас. Хаштаг антилопи, не забравяйте да ни последвате в Instagram и TikTok на Денислав Димчев, Стелла и на Заснемане. Станем така готини, яки позитиви. Напишете в коментарите кой според вас трябваше да спечели. И до другата събота в 10 часа. И чао!